Здравейте, момчета и момичета, аз съм БГ Долар черта геймър, сме с другата БГ и тревата 166. Играем Survivor и тук рискуваме зомбитата от бой. Ето! Пъква! Гледай го пато. Пази се по-далеч от прозорите, защото И здравейте хора, аз съм тревата 166. Тук днес са БГ Долар, БГ Долар черта геймър. И другата БГ. Днес играем Minecraft, Survivor. И разкрътваме зомбите. И тук И зомбите какво са да правиш прилезли една и група? сега искаме да ги убиваме, ама... Ей! Чакай, аз ще го трепа с дървен меч. Педал! Абе ти да стой на същия прозорец, че те удрам. Ау! А ти по-далеч от прозореца, нещастник, що ще бия. Хора, можете да видите какво прави в тревата в неговия канал. Тревата на Пошланов. Тревата е Аз какво да правя, че 166. другата ме кръсти на пошла. Не си написано, нали? Не, така съм, бе. Какво правиш, бе? Какво си върти с главата, бе? Вижте ма! Какво прави, бе? Вижте ма, аз съм стрим. Това е да излизаме и да трепаме пустите зомбите. Вижте бе, аз съм стриптизиорка. Има и лъч зомбитата. Те хвърлят тия пари. Ама те не са зомбита. Зомбите са вече. Ето ги! Онова не са лечовете, знаеш ли какво са бе? Зомби, Виж, зомби, Не, чупат нашата врата. чупат на виличерите. Какво правят, бе? Ей там чупат. Ей, Веро, къде си? Просто ще излизам вътре в вилиджи. Да, Искам да гледам, пазец. И аз чакайте, гледам. чакайте. Гледай го буклука. Абе, чакай. И направих втори прозорец. О, Държа чак толкова. дали ще разпият? Трима. Четирима ли са, бе? Четири бе. Ма един вътре кик. Да, четирима са. Чакайте си усиля за към малко. Паси се бе, трога! О, това е да ги трепеме! Не бе, ти го писи бе. И да ни убият, какво да правя? Аз Ако дойде... Хуст. три Хуст. вечера и- може да е нагласно. Ей! Оставя! Мале! Мале, чупат ти вратата! Чу се, нашата врата! Отдека, бе! Не нашата. Колко са спалдати, бе? Нашата врата се чупи, май. Не, нашата врата не се чупи. Трево. Я го правя до нашата. Бога, взимай кучета, ако имаш, изпускай тук, където чупи по прозорците. Я до зад. Зад. Мич пил долу под земята да му се не види. Чекай, те да си даде кип. Дай ми чекай. Ай, бързо е, хора! Дето става чепо отдека. Добре, аз сега ще го чекай. Дето вилиджер тук. Брадай бе! Брадай бе, курво! Да. Абе, бе, геймър, да атка, днес. Ето, тук е по-яко. Лудя отвътре си. Забрави да кажа, че после може да снимаме и на Clash Royale. Да! Аз съм слаб сега и... Не знам, ще видим. Ще се види. Ще правя епизод. Ще правим епизоди. Само тия двама така са кипове. Аз единствено част. Мрадай! Сам съм... Остана, бе, кому дай, бе. Ето, който е... Бе, сакал! Не знам, ама виличерите от тук ми се изглежда, че се побъркват. Да, бе, човек. Не ми се иди. Това само се върти вилиджерът. Скача на басите. Отваря и кога ще става ден вече, бе. Не. Ама не мога. Абе, друго виж какво изпърча от тебе, бе. Гей отзад. Гей, брат. Ей! Това е шотича. Ей, брат, никак ти не отиват тия дънки на скина. Смисъл, хубав ти е скина, ама тия зелени докторски дънки. Ма докторски са, бе, човек!
Не знам, мен хич не ми Добре, харесва. правя 4 минути и 43 секунди вече клипи. Не знам. Интересно не правя да се Значи... Да пуснем на пауза, да се дадем. Не, Да, не. Имам по-добра идея. Стига, бе, човек! Пусти го на пауза. Готово. Добре, хора, ще пусна да паза, докъде не стане ден. Ма то май се съмва вече. Не. Пускам на пауза. Само да се- Добре, хора, вече слънцето изгрявя. Из такова изгрева. Нашата врата май се чупа. И сега започва екшената. Айде излизаме да ги трепаме. Друго чупи това. Аз ще съм с дървения меч, че нещо си Iron меч. Ой, фак! Какво става? Помощ! Помощ! Чакай. Ама те вече сгореха! О, не са. Друго! Нико! Шит, къде бе? Къде бе? Бъди, е педал. Помогни тук малко на тревата. Но тук е разпиха ли вратата? Къде бе? Ма никото ли? И аз се бушах. Аз се бушах да оттрепа никой от вас, бе. Аз никой от вас не бушах да оттрепа. Аз трепах. Мисля, че аз... Добре, я трепах. Ти, Аре от гората вече. Ама ние не сме взели нещата от пирамидата. Ще ги вземем после на връща. Аз сега ще ги взема, Да бе. се върнем, за други се върнем. Не, съм Тук връща. има пустините, Къде сте, бе? зомбита. Играта ми върви с супер страшно малко VPC. Знаете, живееме. Къде, бе? Ама ние сме в пустинята. Ето те наравно. О, аре убивайте. Виж, трио. Поза мен няма. Пуза мен тя. Поза мен е тази бел. О, перфектното местенце. Али! Само за едно легло. Стой! Не ги убивайте! Не убивайте! Аз съм чук. Ще дава повече вълна. И не я убивам. Не, Вече имам 5 вълна. Как? Есно. Ама не я трепи. Да, я не я трепи. Що ще и порасте пак козината. Я по козината. Не ходи с пръст. Аз много искам да ходя на съден. Не направи мана. Ето пак. Дай малко вълна на мен, бе, човек. Събирай дрова, бе! Нали ще ни трябва къща с теб. Ей, тук искам да си направиме къмпинг. Да, бе, тук си живее. Ма искам къмпинг. Да одиме на палатка. Това не може за мен е блага, бе. Не бе, хора. Майка му, трябва да ям храна. Ей, чакай, аз ще ти дам. Аз ще ти дам мъртва кожа. Чакай, бе, беге. Ети мъртва кожа. Мъртвя. Аз имам 10. Яшке, ама после не мърда и не чупи нищо. Ако ти позелене зеленчукът. Супер 8 дърво. Как ги крафваш, бе? Преработваш ги. Крафваш дърва. Що? Ей, я чупа най-големото дърво forever. Една манара. Една китка. Да. Маля, ако не бех направил, може да направим... Сега имаме един айр. А? Повикаш? Има хубавото, че беше пълен. Да, и вие не ми оставихте един айрон, дори и една ябълка. Я го брах целя. И нето ми. Ми ти викам. Ей, трени въже, бе. Еми, ти го е. Сега, ако е поразен на тази две голи ми, трябва ми си направя за мен нули. Абе, вие не мърдате. Я ще правя за всичко. Аде бе. Излиза ми, край. Мене ми. Ти бе там за интернета. Мамка му. Виж. Толкова си. Айде, бърже. Излезни, защото снимаш моето. О,
го беше взел с кирката. Взима го с кирката. Ес нещата си. Ей, тук ще живея. Някой чупа цена. Знаете ли? Уау, яко! Кое? Пещера. Добре, за какво пак ми излезе? От това бе. Айде живеем в пещера, защото не това много време. Ма не баш пещера, е дупка. Все пак Човек, отивам до това. До Рутер. Там е най-добре. Ама, мали играта с колко VPC ми... чуп, това е към него. Убих го. Мъкне, че... че ми върви с най-малко 5 VPC. Поправи са. Чувам го, ама Ела бе, човек. Ела. Аре бе, на тази коза. Елате. Елате бе. Не искам да Елате! поресят на козата. къде си? Две вълни ми трябва да му се Казах ви в дупка. Къде е там? Ето е тук бе. Слепли ли сте бе? Ние преди да пускаш май. Путка си Лава, май. да не падне. Зад вас. Аре бе, на тази Идвай. коза вълна ще порасва ли бе? Тя трябва яде бе. Тя трябва да си лава. Гледай си отпечата, защото мога да си лава. Май си стръси. Не съм. Давно ли? Малко. И какво това място е? Място Добре да живеем на открито. място за живеене. Аз ще живея на открито. Зациклите ми. Тай крафти и тебе, бе. Не съм го оставил. Мисли го! То дали ще го постави във водата? Къде отидете? Дрога, къде си? Елате на откритото! На откритото бе, педал. Значи, Чакай, сега ти на мен ми беше отслабнал нет. На. Постави го на пука си, май. Убивам тази авто, не издържам. Не бе, направи 3. Тя ни е домашен любимец. Остави овцата, направи 3. Добре. Абе, не я убивам! Изчакам да яде да ми порасне. Чакай. Ще трябва да я сътварим. И къщи и обереш вълната, като не може. Добре, аре, дай ме едно легло. Дай съм, ще легаме заедно. Първо нощта. И направим къща. Тия легла са наполовина, бе. Как се... Зациклиха ти, бе. Да. Трябвате трябва да ги щупи и трябва пак да ги постави. Не, ето аз ги оправих. Го е. На овцата и поникна. Вълна. Да, ама две не остави. Чакай! Той трябва да я обръсне с ножица. Да. Кокошчицата! Дай да я скъсила преди добре. Първи левел! Аз съм трети. Вие изпихте всичките зомбита, нищо не оставяхте на мен. Аз нямам какво да ям. Но И и... нямаш какво да ядеш. Аз колко мъртва кожа ти дадох. На. Господа, Не! Аз сега не трябва да мръда. Що? месо! Какво мисъл, бе? Но поставят страшно много. Хора, знаете ли, аз какво научих, бе? Че месото на овцете, дори да е сурово, не ви натравя. Да. Абе, то почти сте на нощ. Какво? Имам да разпасовам. Да я беше. Да, я разпасовам. Що? Ма какво означава това? Ма не бе, тя ми е домашен любимец. Айде, ще вземем ли камък да си правим... Абе, да вземем ли ние камък с... Не ни трябва още. Моля, ще легнем баш преди пътна стой. Общината. Бах ти ма. Аре, такова я. Обръсти. За мен е и това легло. Не, аз ще съм по средата, да е бъй двама ви.
Или ние двамата да Мой ги правя викаме. 14 минути и 24 секунди. Ей! Все още- Стигна до 15 и трябва кога се, че YouTube не позволява повече от 15 Не. минути, така че. Не. Аз не знам как да го оправя! Ми, Помня си паролата, ама не помня как се оправяше. миначи след 20 секунди спирам. Моля, ти моля, колко майже с- 2 часа. Айде, до тук, Добре, да, хора, тук тук ще- ще... тук Това спираме ще бъде клипа. всичко от този клип. Надявам се. Харесал. Така ще има втора част. Абонирайте се за моя И- канал и чао! Надявам се да ви хареса.